Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Министър, уважаеми колеги народни представители! Почти в единствено число мога да се обърна. Уважаеми господин Министър, във връзка с провеждането на българското председателство на Съвета на Европейския съюз, специален акцент беше поставен върху възможността да се реализира културна програма, която да представи България пред партньорите от Европейския съюз и пред света. Заедно с това 2018 година е Европейска година на културното наследство, което дава допълнителни възможности за един силен и видим културен календар. Правителството гарантира финансиране с прогнозна стойност 4 милиона лева, което да направи възможна една амбициозна културна програма, като от тях за събития в страната е предвидена сумата от 1 840 000 лева. Прегледът на спечелилите финансиране проекти обаче създава впечатление за липса на фокус. В социалните медии някои от проектите предизвикаха основателни съмнения и коментари по отношение на тяхната адекватност и художествена стойност. Възникнаха въпроси по отношение на липсата на необходимата прозрачност в работата на Национален фонд култура и по-конкретно на комисията, оценяваща проектите. Давам си сметка, че въпросите ми позагубиха актуалност един месец по-късно, но смятам, че продължават да са важни. И така, каква е причината за отсъствие на цялостна концепция за културната програма по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз? И смятате ли, че предложените одобрени проекти отговарят на целите, заложени в решението на Министерски съвет за приемане на културна програма на председателството? И възнамерявате ли да засилите прозрачността при реализацията на културния календар през 2018 година? Благодаря. Благодаря, господин Вигенин. Имате думата за отговор, господин министър. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, уважаеми господин Вигенин. В отговор на ваш въпрос ви информирам следното. Общата рамка на културната програма на българско председателство е приета с решение на Министерския съвет месец юли 2017. Културната програма на българското председателство има за цел да представи българската култура и културно наследство като част от европейската и световна култура и културно наследство. Да интегрира и представи чрез изкуство и култура основни теми от дневния ред на българското председателство. Доближавайки ги до гражданите, да утвърди положителния образ на България чрез постиженията на националната ни култура в дългосрочен план, като създаде положителен ефект върху други сектори, търсейки добавена стойност и възможности да се подсили туристическия потенциал на страната и да създаде възможности за активизиране на културното сътрудничество и диалог на европейско равнище. Програмата е в синхрон с конкретните послания на триото – Естония, България, Австрия. С принос към Европейската година културно наследство 2018, София, Европейска столица на спорта 2018 и споделена визия за Пловдив, Европейска столица на културата 2019. Културната програма има два фокуса на реализация – национален и международен. Събитията покриват широк спектър от области – материално, нематериално културно наследство, литература, визуални изкуства, приложни изкуства, изпълнителски изкуства, музика, танц, театър, аудиовизия, игрални, документални, анимационни филми, други аудиовизуални продукти и нови медии. Програмата се осъществява от български културни институти и оператори, както и посредством фокусираното участие на България в международни културни събития в партньорство с мрежата на националните културни институти в Европа, мрежата на европейските културни столици и други стратегически партньори. В изпълнение на решението на Министерския съвет за приемане на културна програма на българското председателство на Европейския съюз, управителният съвет на Национален фонд култура състави програма. В наредба номер N-5 от юни 2017 за условията и реда за провеждане на конкурси за предоставяне на средства от Национален фонд култура са определени критериите, по които се оценяват всички проекти. Към тези нормативно определени критерии бяха добавени и допълнителни такива. Министерството на Европредседателството постави задължително условие събитията да са със свободен вход. За участие в комисията бяха поканени уважавани изкуствоведи, професори, критици. При подбора на комисията бе спазено условието за неангажираност на членовете с подадените проекти. Експертната комисия се постара да включи в избора си изкуство от всички жанрове и региони на страната. Предпочетени бяха събития на открито, което предполага по-голяма посещаемост.
Цялостната оценка на проектите бе извършена в два етапа – оценка от експертна комисия, назначена от Управителния съвет за провеждане на конкурса, и оценка от състава на Управителния съвет. Резултатите са публикувани на електронната страница на Национален фонд култура, заедно с мотивите към тях. Състава на Управителния съвет на фонда взе окончателно решение по програмата, също е оповестен на електронната страница на фонда. Благодаря. Благодаря ви, господин министър. Имате думата за дуплика, господин Вигяни. Заповядайте. Реплика, извинете. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин министър, разбира се, информацията, която ни представихте, е коректна. Тя се намира и на сайтовете на информационните издания, на Министерство на културата. За съжаление, не адресира самия проблем, който беше създаден в края на миналата година. Подчертавам, че идеята ми да задам този въпрос е свързана преди всичко с възможността да направите някои разяснения, свързани с въпросите, поставени от членове на оценяващата комисия, които я напуснаха с негативна оценка, разбира се, за нейната дейност. Също така ми се струва, че поправете ме, ако се лъжа, но се опитах така внимателно, прегледах таблицата, която наистина е качена на сайта на Министерството на Национален фонд култура с съответните уточнения защо проекти са били отхвърлени и съответно защо са одобрени. Но доколкото и в решението на Министерски съвет, например, един фокус специален за тази година е 75 години от спасяването на българските евреи. Аз може би съм пропуснал, но не видях одобрен проект, който да е свързан точно с това събитие. Видях, че има одобрен, да кажем, един проект, който ще представи 50 значими личности от еврейски произход, свързани с България, но това е нещо различно. Все пак 75 годишната от спасяването на българските евреи е нещо, което е едно от достиженията на България и на българското общество в едни трудни години и продължава да бъде пример и днес. Давам го само като конкретен повод за моите съмнения, че част от, така, от целите, които постави правителството във връзка с културната програма, ми се струва, че няма да бъдат постигнати. А иначе аз пожелавам успех на всички, които са спечели проектите, дано те да бъдат оценени по достоинство и България наистина да се представи достойно както тук в България, така и инициативите, които са предвидени в европейските столици и въобще в чужбина. Разчитам също, че в края на председателството, освен че ще бъдат оценени достиженията на самото председателство, ще има някаква форма на отчет, не само финансов, но и съдържателен за това какъв е бил успеха на културната програма на председателството. Благодаря. Благодаря ви, господин Вигенин. Имате думата за дуплика сега, господин министър. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, уважаеми господин Вигенин. Само ще спомена, че исканията за финансиране бяха на стойност 17 милиона лева. Тоест 10 пъти, 10 кратно повече, отколкото е сумата. Исканията, проекти, които бяха подадени за финансиране, бяха 500. Без малко. Одобрени са 50. Сам разбирате, че при тези условия, как да кажа, предначертано е, че винаги ще има хора, които ще имат усещане за недооцененост, може би на много места правилно. Винаги ще има коментари за това дали един проект е бил по-добър от друг, но просто при това съотношение 10 към 1 и като пари, и като подадени проекти, вярвайте ми, работата на комисията беше изключително трудна. Иначе разбира се, че пълен отчет ще приготвим, както и заснемане на всички събития, финансирани по тази програма, както и правим мониторинги в момента за начина, по който се случва така подготовката за тези събития. Още много неща мога да спомена в тази посока, но с най-голямо уважение. Благодаря. Благодаря ви, господин министър.